Здравейте, аз съм Мира, това не е Код 74, това е Къмпинг Смокиня и днес ще прекараме почивния ден заедно. За мен е почивен, за вас не знам какъв. Направих си кафенце и сега Код 74 малко на плаж. Червен флаг и вълните малко много силно удрят, но е забавно. Тръгнахме от Смокиня, чакаме си таксито, за да стигнем до Созопол. Сега се качваме в автобуса от Созопол към Бургас. Вече сме във влака. Работи климатик в бележето. Пуснаха климатика. И пристигнахме в Пловдив. Чакаме някакъв автобус, за да стигнем до хотела. И оттам нататък към Хилзаброк. И най-накрая влезнахме в нашата хотелска стая. Кафе машинка. Баня, дето още не съм светнала. И голямото легло. Готови сме и ни посрещнаха с топли шоколадови бисквитки.